КТП в Солон, слушаше много внимателно неговите думи. Има ли някаква оценка за това, което казва финансовия министър? По-скоро за този оптимизъм, който чухме. Износ, добър сезон, което означава по-добри цени, което за българите не е особено добре. Но ако се върнем на макроикономиката, какво става? Какво казват в Гърция? А действително вярно е това, което каза министър Стурнарас. Подкрепят го и икономисти в Гърция за това, че се увеличава износа и тази година се очаква много по-добра туристическа година, но надали това ще успее да покрие задълженията на Гърция. Естествено, това е основният ангажимент на един финансов министър, да е оптимист. Но пък официалната статистика тук сочи, но данни за самите гърци съвсем различни от оптимизма на министър Стурнарас. Например, 80% от гърците са урязали от почти 50% от разходите си за стоки от първа необходимост. Безработицата е толкова висока, че просто не може да се овладее с никакви програми. А само за януари приходите в бюджета са с 7% по-ниски или липсват някъде около 305 милиона, съобщиха днес. Добре, какво стана, Катя, с тази стачка на фермерите, които в крайна сметка получиха някаква отстъпка от правителството? Какво получиха и защо? Всъщност, защо е ясно? Оказа, че натиска на фермерите е най-голямата заплаха за всяко едно гръцко правителство. Дори само заради това, че Гърция е аграрна страна и те са голяма част от избирателите, но освен това, тук метода на правителството за гражданска мобилизация не е валиден, така че премиера не можеше да въведе гражданска мобилизация за фермерите. Така както направи с транспортната стачка. Именно с транспорт и по този начин, както и с моряците, да. Единственият начин беше да се даде някаква база за споразумение или за преговори. Правителството предлага следното. Да се намали ДДС от 11 на 6%, по-ниска цена на тока и водата от юни, когато за да се обработват земята, обезщетения веднага за производителите на памук, допълнителни субсидии за животновъдите, веднага ще се изплатят забавените са 6 месеца пари за предадените праскови, например, ще се преразгледа задълженията към банките и така нататък. Въпреки това обаче, това действително удовлетворява една малка част, би казало, от исканията. Въпреки това обаче тракторите не се прибраха, напротив те се увеличават, защото всичко, което правителството обещава и обяви като мерки за в помощ на фермерите, са само едни обещания в необозримо бъдеще. И нещо много важно показа за това, поне за гърците, че липсва някаква аграрна перспектива в политиката. Трябваше ли фермерите, например, един риторичен въпрос, трябваше ли фермерите да излезнат по пътищата, за да се сети правителството, че при този акциз на горивата, например, те не могат да произвеждат конкурентна способна стока. И не е логично, но да се урязва с 50% субсидиите на земеделието в рамките на една година. Този жест от страна на правителството се тълкува, постави до някъде, бих казала, на карта авторитета и лично на премиера и на правителството, който само преди един ден премиера твърдеше, че не се подава на уличен натиск. Има си хас. Няма как да... Каза се опаче, че срещу фермерите е голяма риск да се действа с твърда ръка и това не са ватма нито от метрото, нито от докерите, от пристанищата. Така че изявленията на Аграрното министерство се посрещат от фермерите като едни добри обещания, но те това го слушат всяка година. Те искат решаване на тяхните проблеми в перспектива, например, въпросът за пенсионирането. Въпросът и така нататък, да. Нека да не влизаме в детайли. Много благодаря. Катя Пеева, пряко от Солун.